на вниманието на всички слушатели. Песните, които ще чуете, могат да съдържат тежки агресивни инструментали и лирики. Изказвания, които са лично мнение и възгледи на автора. Преди употреба прочетете листовката. Ако ви се слуша нещо спокойно, релаксиращо и неангажиращо, си пуснете Вирго, Молец, Тичо, Васил Найденов или Любо Киров. Махнете розовите очила и се потопете в тежки истински хип-хоп, причупен през призмата на изпълнителя. Приятно слушане!